В малък апартамент в столичния квартал Модерно предградие живеят Мария и Христо Яневи, заедно с единствения си син, 16-годишният Филип. Майката забелязва, че десетокласникът, който до вчера се е интересувал само от уросите си, изведнъж е започнал да се грижи прекалено много за външния си вид. Филип изведнъж започва да се държи различно. Смени си прическата, записа се на фитнес. Веднага усетих, че нещо се случва. Беше се запознал с момиче. Вначало не искаше да ми каже какво точно се случва с него, но след това ми показа нейната снимка. Вероника. Много симпатично момиче. Малко странно се почувствах. Ама мисля, че това е нормално. Момчетата на неговата възраст почва да възмъжават. Родителите на Филип приемат съвсем нормално новината, че синът им си има приятелка. Докато един ден Мария не попада на нейна снимка в реклама на сайт за компаньонки. Първо си помислих, че това момиче ми изглежда познато. Загледах се. Ужас! Вероника на Филип гаджето! Какво прави в сайт за компаньонки? Мария се надява да се е припознала, но синът ѝ не отрича, че именно това е неговата приятелка. Да, работила е като компаньонка и какво толкова? Нали това е било преди? Нашите какво толкова вдигат пара за това? Не е ли въпросът, че ние се обичаме с нея? Това е, тя също съжалява за миналото си. Оказва се, че синът ми ходи с някаква проститутка. Дали е бивша или не, въобще не ме интересува. Не искам да има нищо общо с нея. Разберете ме. Откакто разбрах, че приятелката му е такава, в главата са ми само някакви болести и ужаси. За да се чувстват по-спокойни, родителите на Филип настояват той да се подложи на обстоен медицински преглед, както и да си направи тест за спин. Нашите ме накараха да си направя спин тест. Те са ненормални. Както и да показах им спин тест е отрицателен, мислих си, че това ще ги успокои, а те почнаха да дуднат още повече. Болестите са най-малкият проблем. Тия момичета се движат с едни мутри. Ами ако се забърка с нещо? Ами ако някой от тях го пребие? А хората ако разберат какво ще кажат? Нали ще мрем от срам? Наясно съм с родителите на Филип. Не ме харесват. Не се гордея със своето минало. Но обичам Филип и искам да бъдем заедно. В момента си изкарвам парите като танцорка, в което не виждам нищо лошо. Филип е мъжът в моя живот и искам да останем заедно. Нищо не може да разсее притесненията на двамата родители. Те са убедени, че с това момиче синът им не е в безопасност. Оная вечер се прибра със следи от побой. Питам го, разпитвам го, нищо не иска да ми каже. Абсолютно съм убедена, че Вероника е в дъното на нещата. Някакъв тип, с когото Вероника имала вземане-даване преди, дойде в дискотеката и почна нещо да я дразни. Станах да я защитя и майка ми малко драматизира. Една скъсана блуза, какво толкова? Мария и Христо са решени да предприемат нещо, защото според тях с тази връзка Филип проваля живота си. Просто трябва да направим нещо сериозно. Той е 12-14 години и не мога да допуснам да си съсипе бъдещето заради някаква си, да не казвам каква. Филип е добро момче. Няма да допусна тази никаквица да го развали. Коя майка би го допуснала? Ще направя всичко възможно, за да ги разделя. Същата вечер Мария и Христо са решили да поговорят сериозно със своя син. Притеснените родители се надяват да убедят гимназиста да прекрати връзката си с бившата компаньонка. Филипе, майко, трябва да се раздалиш с това момиче. Просто не е за тебе. Абе, майко, стига, какви сте глупости. Не са глупости. Къса с нея това и няма да се разправяме повече. О, не, аз не. Седни! Седни долу и си отпочи ушите, слушай, какво се говори. Успокой се. Няма спокойно. Не искам си да излиза с някаква простутка, да не знам кой ще бъде пребит от нека. Защо обиждате? Какво ви е направила? Много си наивен, Филипе.
Явно майка ми и баща ми отдавна са забравили какво е да си влюбен. Обичам Вероника и ще бъда с нея, каквото и да стане. Какво значение има миналото й? Не е ли най-важно, че тя сама е разбрала грешката си? Мария и Христо са разтревожени. Те виждат, че синът им толкова е хлътнал по Вероника, че дори избиването с клиента в клуба не е успяло да го стресне. Така не е постъпвал никога. Това не е той! Трябва да го обмислим. Ми представи се пребере пребит от някой сутеньор. Какво ще правим после? Просто не трябва да го позволяваме да се среща с нея. Нещата са много сериозни. Ще го съсипаме в бъдещето, разбираш? Нещата са много сериозни. Трябва всичко да вземе в нашите ръце. Моля те, вземи поговори с него. Ще поговоря с него и тия дни ще организираме една вечеря, ще излезем някъде навън. Да поговорим спокойно. Някъде на съботено място да мога да поговорим, да му отворим очите. Толкова е заблуден, разбираш? Да. Не знам какво му е направила. Да. Просто това не е той, разбираш? Филип няма представа в какво се е забъркал. Тази така му е завъртяла главата. Направо не е той. Блъска, тряска. Изобщо не съм очаквал, че ще бъде толкова трудно. Абе, влюбен тинейджър. Само хормони и никакъв мозък. Явно Вероника му е първата жена. По принцип нямам нищо против, но не и с нея. Мария не се отказва да търси път към сина си. Два дни по-късно тя е запазила маса в ресторант, като се надява, че семейната вечеря навън ще накара Филип да не се държи толкова враждебно. Той обаче не се прибира сам. С него е и приятелката му Вероника. Христо и Мария не са подготвени за тази среща. Мамо, татко, това е Вероника. Аз съм Вероника, приятно ми е. Тази вечеря е последната ми надежда. Искам да оправя нещата, трябва да е с добро. Само с скандали не става. Може би ще стане по-лошо, ако е с лошо. Аз съм Вероника. Вероника, значи? Не си спорим да сме канали Вероника. Ами, не искахме само с теб да вечеряме. Аз се поканих, тя с мен. Казах ти, че не е добра идея. Не. Аз мисля да тръгвам. Не, чакай малко. Чакай, ние сме едно цяло. Каквото искате да кажете на мен, ще го кажете пред нея. Филипе, това е семейна вечеря. Тя е част от семейството също. Добре, тогава ще ти го кажа на теб. Остави сина ни намира. Мама, какво правиш? Моля те. Не, аз си тръгвам. Не мога да тръгвам. Чакай малко. Не. Остави го. Той е ученик. От него пари няма да изкараш. Филипе, върни се! Това... Филипе, какво си мислиш, като си е довел тука? Че ще се целуваме, че ще се прегръщаме и че си живеем щастливо. Феро не я знаме какво е. Видяхте ли как се държаха току-що с Вероника? Когато почнаха да й викат, аз направо щях да потъна в земята от срам. Не мога да повярвам, че това са моите майка и баща. Тя знаеше, че ще стане така и аз все пак настоявах да дойдем. Може би аз съм виновен, не знам. Това да покари тая никвица на семейна вечера. Направо не мога да го повярвам. Не искаме да ги разделиме, а той е дошъл да ни запознава с нея. Въобще не мога да го възприема това нещо. Очудвам се какво е това нахалство. От семейството била. Пиклю. Ама след като не става с добро, ако трябва ще обърне другата страна, но ще му избие тази Вероника от главата. Мария и Христо остават непреклонни в отношението си към Вероника. Те настояват синът им да прекрати връзката си с бившата компаньонка и дори са му забранили да се вижда с нея. 16-годишният младеж обаче няма намерение да се съобразява. Каква Вероника? Нали се разбрахме, че се разделяте? Тази вечер има шоу, няма да го пропусна. До сега не съм пропускал нито едно нейно шоу. Няма да стане. Ти си утре на училище, няма да ми се прибираш по нощите. Ще спи у Вероника. Абсурд да спиш у Вероника. Няма да спиш в тази никаквица. Тази никаквица е моя гадже. Никакво да гадже не е. Ти знаеш ли тя колко мъже е имала до сега? Знаеш ли с колко мъже е спала? Чакай, къде отиваш? Ужас. Какво да направя вече, аз не знам просто с това дете. Ах. Каквото и да му говориш, нито чува, нито вижда. След като чува кавгата, Христо пристига в стаята. Какво става? Какво е това трескане на врати? Не знам какво е това трескане на врати. Питай сина ти. Пак отиде при оная. Къде е сина ми? Пак отиде при оная. Как ще отиде да ни го забранихме? Забранил си му, много те слуша някой. Никой не ти обръща внимание за нищо. Къде живее тази? Знаеш ли къде живее тази? Не знам къде живее. Само знам, че до вечера пак ще танцува в ония стриптиз бар. О, не, нема да го става това нещо така. Нема да го става това нещо така. Той малки нема да ми се качва повече на главата. Ще взема сериозни мерки. Филип си мисли, че мога да си прави каквото си иска. Но не е познал. Докато го храна, аз ще спазва моите правила. Когато започне да се издържа сам, да прави каквото си иска. Крайно време да взема всичко в мои ръце и да сложа край на всичко. Половин час по-късно Христо пристига в стриптиз клуба, където танцува Вероника. Гневният баща е твърдо решен да прибере сина си вкъщи. Това обаче няма да е толкова лесно.
Филип, представяй си, тръгваме. Стан, вече си приключил. Нямаш работа тук, разбрали ме? Майка ли ти изпрати тук? Никой не ме е изпратил и ще се съобразява с мен, тръгваме си вкъщи, всичко приключи. Нямаш работа, стая. Христо е повече от настоятелен, но Филип е готов на всичко, за да остане при своята любима. Спречкването между бащата и сина не остава незабелязано от охраната. В гримьорната си Вероника разбира, че приятелят ѝ създава проблеми и веднага идва, за да го предпази от неприятностите, които може да си навлече. Изгониха му от бара. Не мога да повярвам, собствени ми сини и тази брантия оставиха охраната да ми изгонат. И нищо не можах да направя, не мога да повярвам, че това е собствени ми син. Да гледа как ми извъргат като куче и той да си мълчи. Просто не мога да повярвам, не знам какво да правя. Имам чувство, че сина ми е друг човек. Барът е пълен с клиенти и на Вероника и се налага да работи чак до сутринта. Филип е сърдит, защото е очаквал да прекара нощта с приятелката си, а вместо това те дори не са останали насаме. На всичкото отгоре, умореният тинейджър ще трябва да отиде на училище без да е мигнал. Баща, какво? Нищо. Нищо не става. Какво има? Нали каза, че ще свършиш в два, гледай, до сутринта киса. Съжалявам, че така се случи. Нищо. Ти на училище ли ще ходиш? Ми, на училище ще ходя. Рони, какво става? На къде сте? Здрасти. Но къде сме? Ще ходиш на училище ли си идваш на училище съм аз. Добре, чакай. Може ли да го хвърлям на училище? Я ще ви закарам, там съм справа. Добре, хайде. Щеше ми се да се преберем по-рано и да прекараме нощта заедно, но тя не спря да танцува до сутринта. Все пак така си изкарва парите. А за истерите на баща ми хич не ми пука. Няма да стане това, което те искат. Филип е твърдо уморен, за да играе баскетбол с учениците си. Те се досещат каква е причината за умората му и не пропускат да се пошегуват за 7 години по-голямата му приятелка, която е най-актуалната тема за обсъждане в класа. Абе, на това какво му има? Ява да го ви. Какво ти има? Нищо, просто не съм спал цяла нощ. А, нещо гаджето ли? Да, гаджето. А не го скачате да мълчат малко. Е, да, то с такова гадже, човек. Да, аз не бих мигнал. Е, та силна в леглото е някаква много яка. Забавно. Покажи ти какво видях в интернет. Я. Чакай. След като вижда скандалния клип, 16-годишният младеж започва да се съмнява дали бившата компаньонка Вероника е скъсала напълно с предишния си начин на живот. Не е голяма работа. Абе, става в леглото си едно брутално човек. Аз ти казвам, той и аз такова гадже ще ми е много яко. Чакай, бе, къде отиваш? Тръгвам се. А часовете? Е, нека май изгълбни. Трябва да говоря с Вероника. Мислех си, че ги е зарязала тия работи, ама сега като го видях това клипче, ми стана адски тъпо. Цялото даска лафи за маската на Фифо, еми, то си е нормално, смисъл, тя е много яка. И аз, ако имах такова гадже, ще теж да ми е много забавно. Човек, вчера цял ден съм търсил този клип. Отделил съм 4 часа, го намерил, но най-накрая успях. Покахме го на целия клас, на всичките им приятели в Фейсбук, всички много се скефиха. Просто Фипо има такава маска, че просто всички му завиждаме. След като Филип си тръгва от училище, той се опитва неколкократно да се свърже с Вероника, но не успява. И по тази причина решава да отиде направо в бара, въпреки че има изрична забрана да ходи там. За негов късмет, той успява да се промъкне покрай охраната и да проникне в клуба. Но това, което ще види секунди по-късно, ще промени всичко в отношенията му с Вероника. Гледката е шокираща за Филип. Междувременно охранителите на клуба са забелязали неговото промъкване и го изхвърлят от заведението.
Филип бърза да се види с Вероника. За съжаление, той става свидетел на неприятен разговор между нея и нейния шеф. Чутото е напълно достатъчно за Филип, за да приключи отношенията с изкусителната си приятелка. Роми, беше жестока тази, че така продължаваща ти да ще ми напълниш заведението. Супер, беше много съдоволен. Благодаря ти много. Радвам се. Надявам се да продължавам да работим заедно. До събота, мерси, Бобка. Бъди здрава, ще те чакам. И ти също, чао. Филипе, какво правиш тук? Кой беше той? Шефа на заведението, в което работя. Какво искаш тук? Защо ти дава пари? Дойде да ми донесе парите от вчера. Какво си правила вчера? Танцувах. Бях на работа. Сигурна ли си, че танцуваш? Да, убедена съм. Защото снощи бях в заведението и те видяха да се ленцаш на краката на един. Така ли? Нали беше казала, че спираш да се занимаваш тия работи? По този начин си изкарвам хляба. Защо се държиш като... Като какво се държа? Кажи като какво се държа? Издразих се на това видео много, но много повече се издразих, когато снощи я видях какво прави в бара. Добре, че охраната ме спря, защото ще стане голям проблем. Тя сама ми беше казала, че е престанала с тия простоти. Много съм разочарована от разговора между мен и Филип. Не постъпих добре, наистина, не се гордея, но не съм правила нищо нередно. Просто шефа на заведението ме помоли да изтанцувам един личен танц, за което ще взема добри пари. Не мисля, че Филип ще ревнува от моите танци, поне преди не ревнуваше. Това нещо ми стана много тъжно и неприятно. Ако не ми пукаше, щеше да е лесно, но аз го обичам и ми стана много неприятно. На 16 години. Ще среща някое младо и красиво момиче, ще се влюби и толкова бързо ще забрави тая. Ще се побъркам без Вероника. Непрекъснато мисля за нея. А майка ми, само аз нали ти казах? И какво като си ми казала? Може би аз съм виновен, не знам. Но това не боли по-малко. 3 дни по-късно. Филип не спира да мисли за Вероника. Той не желая да говори с родителите си и отказва дори да се храни. Мария е притеснена от тежката депресия, в която е изпаднал синът ти и затова решава да го разведри. Филипе, ела да видиш мамо, кой ни е дошъл на гости. Мамо, моля те, остави ме. Хайде, ела за 5 минути. Без това им казах вече, че си тук. Ела, не е удобно пред хората. Дойдоха. Хайде, мамо. Филипчо, здравей! Ах, колко си пораснал! Аз те помня и такъв! Боже, как лети времето, нали? Здравей! Как си? Добре. Помните как си играехте на морето заедно, нали? Да, мамо, помня. Искате ли? Аз имам ини страхотни снимки. Е, сега ще ги донеса да ги видите само една ама секунда. Ама какъв хубав вече стана, нали? Аз не го помня изобщо. Наистина? Не. Толкова много си играхте, се забавлявахте, наистина много беше весело. Ма как не го помни? Сега ще ги донеса. Сядай, Филипчо, ела. Ела. Ела, седни в нея. Ела. Ела, ти се
сега. Хайде, вие ги разгледайте. Припомнете си детството. А ние с теб, Ела, че имаме малко работа. А, имаме работа с Леля Жени, ще се върнем след маничко. Ние излизаме, вие се забавлявате. Вие ги разгледайте, чао. Да. Добре, чао. Хайде, чао. С Мими се познаваме от деца. Много близки приятелки сме. Децата ни също станаха приятели. Ходили сме много дълги години на море. Те се познават много добре, но просто не знам защо напоследък някак си разредихме вижданията. Те също като пораснаха, някак си се разделиха. И сега онзи ден тя ми се обади много разтревожена за Филипчо и няма как да ни е помогна. Затова реших да доведа Даниела. Филип и Даниела остават насаме. Минава много повече от час, а от майките им няма и следа. Тинейджерите бързо намират общ език, но и двамата са наясно, че са част от плана на своите родители. Те дали се опитват да ни светосат нещо? Абе, така като ми се струва, има нещо нагласено. Майка ти, какво ти каза на тебе? Каза, че искаш да се видим. Аз искам, така ли? Да. На теб какво ти казах? Че ти си искала да дойдеш също. Боже. Колко са смешни. Сега ще чакат нещо да стане. Да, сигурно ще чакат да се целунем. Да, бе. Страшно е наловка работа. Майка ми да тръгна да ме съвтосва с приятелки от детството. Не, че Даниела не е симпатично момиче, но нищо не може да се сравнява с Вероника за мен. Беше много прав, че се видяхме с Филип, не сме си жили толкова много време. Но разбрахме, че ни сгаджосат и това е супер детинско. Но всичко мина, нали? Изпратиме до нас, спомнихме си там разни щурати от детството, били са много палави като деца. Разгледахме снимки, там беше много забавно. Филип ми беше много ядосан, когато се прибра. Ти си луда, майка ми, как можеш да вършиш такива глупости? Защо да са глупости? Аз съм майка и съм готова на всичко, за да забравя она никаквица. Една седмица по-късно. Депресивните състояния на Филип продължават. Успехът му рязко се влошава, а обстановката вкъщи е повече от напрегната. Мария подозира, че синът ѝ отново се среща с бившата компаньонка Вероника и по тази причина решава да се свърже с нея и да провери. Какво да направим с баща му вече и ние не знаеме. Ходи като муха без глава, хвърля всичко насякъде, никога не е бил такъв. Подреждаше си стаята, носеше отлични оценки. Аз трябва да взема някакво отношение по този въпрос. Я да видим ние тая Вероника. Шуши, муши, бебчо, бичкам те. Боже, това дете. Чакай да видим тая Вероника. Филипе! Не, Филип, майка му съм. Няма какво да говоря с теб. Напротив, има. Трябва да оставиш сина ми на мира. Синът ти не е малко мъжче да не може да решава сам какво да прави. Напротив, той е на 16 години. И ти трябва да го оставиш. Защото, да не казвам каква си, той няма работа това с тебе. Каква съм? Проститутка? Не знам. Не искам да те обиждам. Но нямаш работа при него. Ти си по-голяма. Трябва да го оставиш на мира. Мислиш, че това, че съм била такава, сега не е променено ли? Аз го обичам и искам да бъда с него. Обичаш го. Ако го обичаш, излез от кайфа му. Няма да изляза. Аз съм му майка и трябва да взема отношение по въпроса, като виждам, че сина ми си проваля живота. Той ти си тази, която трябва да се махнеш. Не може сам да взима отношение за живота си. Аз съм майка и трябва да реша вместо него. След като той не може. Ние сме разделени от 10 дена, не сме се чували. Лъжеш! Не, той нито спи, нито яде, не се прибира. Напротив, не сме заедно, казвам ти. Лъжеш ме. Проблема не е в мен, а във вас. Ти си проблема, момиченце. Не, напротив, не съм аз проблема. Няма какво да говоря повече. Не, ти си по-голяма, трябва да го оставиш. Не, във вас е проблема. Не сме ние проблема, ние го обичаме, като всеки един родител. Аз също го обичам, във вас е проблема. Не. Ужас. Филип наистина много ми липсва. Като говорих с майка му по скайп, много ме притесни. Но те не спряха с тези простоти и глупости да говорят само. Искам да го чуя. Много се притеснявам за него. Откакто тази жена се появи в живота на Филип, всичко се обърна долу с краката. Ужас. И на всичкото отгоре има наглостта да ме получава. Изкарваме мене виновна. Дано наистина всичко да е свършило между тях. Все още не вярвам. Вероника се обажда на Филип и му разказва за разговора, който е провела с Мария по скайп. Бесен от постъпката на майка си, 16-годишният младеж веднага си тръгва от училище, за да й потърси обяснение. Тия хора тотално полудяха. Майка ми да звъни от моя скайп на Вероника и да я кара да скъсаме. Е, това вече е ненормално. Майка ми! Майко!
Филипче, мамо? За какво, Филипчо? Не те ли е срам, бе? За кое? Не те ли е срам да звъниш на Вероника от моя скайп и да я караш да скъсаме? Ама аз го направих за твое добро, просто исках да помоля да те остави на мира. Ама ти не разбра ли, че ние вече с нея не се виждаме? И затова си виновна точно ти и баща ми. Ми тя и без това не беше за теб. Тя само зле ти влияе. Направо ми се повръща от вас. Тък му се канех да звъна на Вероника и да й кажа колко съжалявам и в този момент тя ми се обади. И като ми каза какви ги е наговорила майка ми, направо поудях. Много съжалявам, че позволих на родителите ми да застанат между нас двамата. Много съм притеснена. И как да не съм? Коя майка не би се притеснила? Любовта си е любов, обаче те първо в живота ще има любов за него. Те първо ще среща други момичета. Служеним. Ти лут ли си? Защо не? Защото вашите никога няма да позволят. Не ме интересуват нашите. Нали искаш да сме заедно? Нали ме обичаш? Да. Хайде да служеним. Добре. И ще имаме деца. Да. И ще живеем щастливо. Да. Много те обичам, извинявай. И аз много те обичам. Няма да се повтаря, обещавам ти. Сигурен съм, че постъпвам правилно. Дали съм на 16 или на 30 години, Вероника е жената, за която винаги съм мечтал. Не ме интересува какво мислят майка ми и баща ми. Ние с нея ще се оженим. Това е положението. Бях страшно изненадана от предложението на Филип да се оженим. Беше ми като гръм от ясно небе. Много ме зарадва. Накара ме да се чувствам специална. Надявам се всички да разберат нашата любов и да бъдем заедно. След като Вероника се съгласява да се оженят, Филип е твърдо решен да напусне дома си. Изплашена, че ще загуби сина си, разтревожената майка се опитва да го спре. Филипе, какво става? На какво ти прилича? Не знам на какво ми прилича. Кажи ми какво правиш. Събирам си багажа. Защо? Отивам да живея при Вероника. Бе, при никаква Вероника няма да ходиш. Ти чуваш ме какво ти казвам, бе, момченце. Няма да ходиш никъде. Аз съм ти майка, аз ще ти кажа какво не ще съм, правиш. Не съм момченце, мъж на 16 години съм. Не, малък си, ние с баща ти отговаряме за тебе, докато не станеш на 18 години. Няма да ходиш никъде. Ти чуваш ме какво ти казвам. Освобождавам ви за договорност. Не, не можеш да ни освободиш. Филипе, остани. Мария е шокирана от чутото. Тя се чувства безсилна да спре Филип и по тази причина вика съпруга си на помощ. Христо! Иска да се изнася. Къде отидеш, момче? Къде е момче? Няма да живее при Вероника. Да колко ще години, бе, майка, баща, нямаш ли? Няма да ходиш, бе, ни при Вероника. И ако искате да знаете, ние ще се оженим. Не знам. Какво да правим? Ищи, какво да направим ли? Загубихме го, съвсем го загубихме. Уш! Явно няма да му дойде към главата на това момче. Не знам какво да направя вече. Тази Вероника ще му провали живота. Отначало се помислих, че се шегува, като каза, че ще се жени. Обаче явно не е шега. С баща му направихме всичко възможно. Не знам. Ужас. Как ще го преживее това нещо? Просто нямам представа. Каква сватба? Не мога да, дори да повярвам, че е решил да се жени. Той въобще не е завършил 10-ти клас. Не мисли ли къде ще живее, не мисли ли къде ще работи, как ще се издържа. Въобще това момче не мисли нищо. Не мога да повярвам всичко това, където ни се случва. Просто тая така му е завъртела главата, че няма накъде. От
Три дни Филип живее в апартамента на Вероника. Днес танцорката го чака след училище и двамата отиват в ритуалната зала, за да запазят дата за своята сватба. Те изглеждат по-влюбени от всякога и нямат търпение да се оженят. Заповядайте. Много е красиво. Харесва ли ви, млади хора? Да. Чудесно. Уникално. Много се радвам, че сте решили да сключите граждански брак и сте избрали нашата обредна зала. Да, какви документи ще ни трябват? Ще ви трябват личните ви карти, актовете ви за раждане, медицинско и една декларация по образец. То е много лесно. Ами, трудно е да се решите, млади хора. Нататък е лесно. Елате с тези документи и веднага ще определим дата за това чудесно събитие. Обаче имаме един проблем. Проблем? Да. Приятелят ми няма 18 години. На колко години си, млади човече? На 16. Това малко осложнява нещата, тъй като ще ви трябва разрешение от съд и от родители. От родители? От родители? Не, не. Те никой няма да разрешат. Няма да... И от съд също. Ние сте непълнолетен и затова трябва разрешение от районен съд. Много жалко. Нищо. Ще измислим нещо. Такива са правилата. Добре. Ще измислим нещо. Благодаря ви много. Благодаря. Довиждане. Довиждане. Заповядайте, ако разрешите нещата. Ще измислим нещо. Няма не се да стане. Няма да стане. Отвратителна работа. Сега някакъв съд трябва да решава дали може да се оженим с нея или не. Откъде на къде съд ще решава дали обичам някого или не? Не ни дадоха разрешение, казаха, че трябва да потърсим разрешение от съда. И аз мисля, че нещата могат да се променят. Ще опитаме по друг начин. Имам адвокат, който ми е помагал много пъти и ще говоря с него. Писна ми всеки да ни се бърка и да не можем да бъдем заедно. Много се радвам, че тези хора са влюбени и са толкова млади и са избрали нашата зала. Абсолютно съм сигурна, че след разговор с родители, с адвокат, те отново ще се върнат при нас. На следващия ден познатият на Вероника адвокат ги насочва към своя колежка за консултация. Двамата влюбени искат да разберат дали законът ще им позволи да се оженят, въпреки че Филип е само на 16 години. Здравейте. Здравейте, адвокат Панайотова, приятели. Съм Вероника. Здравейте. Седнете, наседнете се. Благодаря. А вие защо толкова искате да се ожените? Защото се обичаме много и това е единственият начин да бъда малко независим от моите родители. Вашите родители не са съгласни с сключването на брак? Не, така, не са съгласни. Въобще не са съгласни. Бракът е важно решение. Трябва да добре да го обмислите преди да предприемете такава важна стъпка. Ние се обичаме и сме решили, че искаме да бъдем заедно и да останем заедно. Да. Добре, в такъв случай може да получите разрешение за сключване на граждански брак, но за целта ще трябва да се обърнем към съда. Следва да знаете, че такова разрешение се дава само ако важни причини го налагат. Какви важни Какви причини? Например, ако сте бременна, това би било важна причина. Не, аз не съм бременна. Не е такава причината. Ние наистина се обичаме и искаме да направим всичко възможно да се оженим. Добре, тогава нищо не ни пречи да пробваме. Сключването на брак трябва да е добре обмислено, защото води и своите важни последици. Исках да разбера какви са причините на тези двама млади хора да се оженят. Дали го правят само на инат или наистина се обичат. С оглед ситуацията ще е много трудно да убедим съда за това, че те трябва да сключат граждански брак, но нищо не пречи да опитаме. Ако вие, да кажем, смените професията си, това би ги успокоил по някакъв начин. Мислите ли, че е възможно? Моята професия не е толкова лоша. В смисъл, това са танци. По този начин си изкарвам парите. Професията не е лоша, но неговите родители може би ще се успокоят, ако вие смените. Чакай, знаеш, че във фитнеса, където ходя, мисля, че търсите рецепционистка. Може там да опиташ, ако искаш. Ще ми бъде трудно. Смисъл, никога не съм се занимавала с това нещо. Моля да те, това е единствения начин да бъдем заедно. Така и майка ми и баща ми ще се съгласят също. Мислиш ли, че ще се съгласят той? Нека поне да пробваме, моля те. Хайде, Рони, моля те. След срещата с адвоката, на двамата млади влюбени им предстои да вземат важно решение. Решение, от което зависи тяхното бъдеще. Вече започвам да си мисля, че всичко е срещу нас. Системата, закона... И какво като съм на 16 години, нали се обичаме? Нищо, Филип, успокой се. Ще приема работата във фитнеса. Искам да останем заедно. Обичам те. Искам да бъдем заедно. И аз те обичам, Рони.
Ника има късмет. Само 2 дни по-късно тя получава работа във фитнес центъра. Днес, на път за училище, Филип изпраща приятелката си на първи работен ден. Много се радвам, че си намери нормална работа. По-добре е тук, отколкото някакви чичковци да те опипват цяла нощ, нали? И аз много се радвам, че ще опитам нещо различно. Право го заради тебе. Ще ми е на след училище. Добре, айде чао. Чао. Много ми е странна новата работа, но няма невъзможни неща. Мисля, че ще се справя. Ново нещо е за мен. Свикнала съм да работя вечер, тук ще съм сутрин. Но го правя заради Филип, защото много го обичам. Сигурен съм, че Рони ще се справи с новата работа. Тук поне няма нужда да се съблича. С нашите не съм се чувал от няколко дена, но дано се поуспокоят, като разберат, че вече е почнала нова работа. По-късно същия ден Христо причаква сина си пред училище. Откакто Филип напуска дома им, майка му се поболява от притеснения. Затова днес 47-годишният баща се надява да убеди сина си да се върне вкъщи. Филипе! Филипе, спри, моля те! Моля те да се прибереш вкъщи! Прибирам се вкъщи, при Вероника отивам. Моля те, знаеш ли, че майка ти лежи с 240 кръвно болна? А беше ли болна, като ми удариш, Мара? Съжалявам, наистина съжалявам за всичко. Трябваше да помислите малко да опознаете Вероника, после да говорите за нея. Какво да опознаме тая мърла? Тя не е мърла, сменила си работата, вече не танцува. Каква? Да не е детска учителка? Ти си само на 16, не е за тебе! Не, ви никой няма да се оправите. Филипе! Филипе, върни се и не ме карай да викам полиция, момчеци, да те прибират полиция! Осъзнай се! Отново се убедих, че не мога да очаквам подкрепа от майка ми и баща ми. Опитах се да кажа на баща ми за новата работа на Вероника, но той дори не иска да чуе. Той се е свикнал да е неговото, но този път няма да стане. Филип е прекалено малък и въобще не разбира какво се случва. Майка му лежи с 240 кръвно вкъщи, а той тръгнал при она мърла. Въобще не мога да разбере за какво става въпрос. До 16 години и нищо да разбира. Просто не знам какво да правим вече. За пръв път от доста време насам, на Вероника не й се налага да танцува по нощните клубове. Ето защо двамата влюбени решават да прекарат един приятен следобед заедно, без да подозират, че ги очаква странно посещение. Дай да видим на другата страна. Тази е хубава, може да сложим на нея такива мръженци отгоре, стане много ярка. Няма глифни гликвати начите. Някой чука на вратата, може би е храната. Добре, виж. Какво правиш тука? Идвам да прибирам сина си. Нямаш право да влизаш в моя дом. Ще влизам. Няма какво да търсиш в този бардак. Тръгваш с мене веднага. Ако обичаш, ти си малко. Прекалено, стига. Няма да изляза. Няма да си тръгна тук без тебе. Ти си малък. Няма да ходиш. Не тръгвай си. Няма да тръгна. Ще тръгнеш с мене на 16 години си. Какво искаш да правиш с живота си? Виж, че тя не няма да го пили. Това е моя дом, нямаш право да говори за моя дом. Не, няма да ти е жена, няма да тръгна тук без теб. Ако видиш, няма да тръгна. Съда ще реши всичко. Тръгвай, тръгвай с мене. Не. Тръгвай. Излизай. Тръгвай. Дойдох тук да измъкна сина си от този бардак. Той няма работа тук. На 16 години е. И за какви са ли неща ми говорят, просто нямам представа. Вече не знам от притеснение какво да направя. Какво прави тук майка ти? Кога ще продължава това нещо? Писна ми! Искам да се разберете най-накрая! Не мога да търпа такова нещо! Стана ми много тъпо и тъжно за Филип. Не знам как е живял толкова време с родителите му. Те само му се карат и не искат да го чуят какво иска той. Мисля, че единственият начин да останем заедно е да се оженим. Не знам как ги е търпял толкова много време. Наистина. Беше отвратително. Майка ми дойде, почна да крещи, да вика, да обижда. Изглежда няма да мога да променя мнението на родителите ми. Дано поне съда е на наша страна. Три седмици по-късно. Днес брачната колегия ще реши дали 16-годишният Филип може да сключи граждански брак с приятелката си Вероника. И докато младите са нетърпеливи да се оженят, Мария и Христо се надяват съдът да не позволи това да се случи. Филипе, майко, нека да не влизаме в съда. И без това няма да ти позволят да се ожениш. Няма да стане, мамо. Нека да седнем да поговорим някъде. Вече съм го решил. Ние с баща ти само доброто ти мислим. Ами ако е така, ще ми разрешите да се оженя. Това няма как да се случи. Ти си виновна за всичко. Какво искаш от едно 16-годишно момче? Мъже си имаш колкото искаш. Букук. Няма да обиждаш така. Как няма да обиждам? Стига. Знаеш много добре с колко мъже е била преди тебе. Не може да. Виж ли, преди да правиш грешка, всичко мисли? Никога не съм мислила, че нещо такова може да ни се случи. Получаваме призовки, викат ни в съда. Имам чувство, че окончателно загубих сина си. А то е най-важното нещо за мен. Просто искам да си го върна. Добикаляме съдилищата за това, че на Филип му се прищява да се жени. И за кого? За някаква си проститутка. Нали ясно, че няма как да стане.
Съдът няма да му разреши и пак ще ви падне на ръчичките. Дано съдът реши в наша полза. Ако ни позволят да се оженим, нашите вече нищо не могат да направят. Надявам се всичко да мине наред в съда и хората да разберат любовта ни. Два часа по-късно решението е взето. Съдът не е намерил достатъчно сериозни основания да разреши на непълнолетния Филип да се ожени за своята Вероника. Съдът взима под внимание и мнението на двамата родители, които са категорично против съжителството на сина им с бившата компаньонка. Ще се оправи човек, за любовта ни няма граници, спокойно. И аз пък се връщам при тях. Филип, майко, казах ти, че така ще стане. Майко, стави ме. Сейко, всичко свърши, прибираме се вкъщи. Вие се прибирате вкъщи. Прибери се вкъщи и ти видя, че всичко свърши. Поздравяй се вкъщи, казах. Пусни го. Видя, че всичко свърши. Прибери се вкъщи. Отивам и ще остана при Вероника. Нямаш работа при нея, разбрали ме. Прибери се. Яд ме, че стана така. Откъде на къде съдът ще решава дали се обичаме или не? И баща ми там да ме излага насред улицата, да ме унижава, да ме дърпа. Какво значи някакъв подпис на някаква хартийка? Много съм щастлив от решението на съда. Той предотврати една огромна грешка. Не, че е грешка Филип да се ожени, но е твърде малък. Нека да порасне, нека да си вземе живота в ръце и тогава нека да се жени. А те ще се разделят окончателно, това съм абсолютно сигурна. Само време трябва. Ще мине време и ще фане с поредния клиент. И всичко ще свърши. Ще се прибере вкъщи. Сигурен съм. След делото изминават два дълги месеца, в които отношенията в семейство Яневи се нормализират бавно и трудно. Филип не приема негативното отношение на родителите си към своята любима и противно на тяхното убеждение, той и Вероника са все още заедно. Тя продължава да работи във фитнеса, а той завършва 10-ти клас с отличен успех. Въпреки всичките скандали и караници, които преживяхме с Филип, мисля, че нещата се успокоиха и ще продължим да бъдем заедно. Много се радвам, че си намерих нова работа и харесвам фитнеса и мисля да продължа да работя. Родителите му вече са спокойни, държат се добре и с мене, но мен още ми е някакво притеснено. Надявам се всичко да бъде наред. Този уикенд се е случило нещо неочаквано. Родителите на Филип са пожелали да излязат заедно с двамата млади влюбени на излет. В началото никой не вярваше в нашата връзка, нито родителите ми, нито моите съученици. Но ще видите, ние с Вероника ще станем страхотно семейство и ще бъдем заедно завинаги. Христо и Мария не искат да губят връзка с сина си. Те постепенно свикват с ситуацията и приемат, че добър или лош, Вероника е неговият избор. Почнахме да излизаме заедно, каним ги и на гости. Какво да направим? Това е единствения начин да бъдем близо до единственото си дете, което толкова много обичаме. Пък и Вероника не се оказа толкова лоша. Чисти, готви, страшно много го гледа и го обича. Не се знае, може пък и да излезе нещо. Все още много не ми е на тъмън, че с нея, но какво да го правя като е толкова влюбен? Просто ми беше страх за бъдещето му. Сега наистина съжалявам дори, че бях пречка в живота му. Наистина, като видявам как се гледат и как се обичат, просто повярвам, че наистина любовта спечели този път. Родителите на Филип никога няма да забравят миналото на Вероника, но искат да си върнат доверието на своя син. Те вече знаят, че най-доброто, което човек може да направи за своето дете, е да започне да го чува и да го разбира. След 2 години Филип сам ще решава на къде да продължи живота му. И вече никой няма да може да го спре да се обвърже с човека, когато обича. Но къде ще бъдат Христо и Мария тогава? Сами, в опустялото си жилище или близо до своите деца и внуци?